Jefe, prenese me za nego, za nego. Hipócrita.
Give of me. Gitara, ruszata mnie do strada. I Boga ta! Praska zła! Ruszata! We'll be right back.
През последните години обществото започва да се сблъсква все по-често с кръвожадно извършени убийства и страшни самоубийства. Жестоките деяния и умопомрачения на множество ти младежи на възраст между 14 и 25 години дълго време задържава вниманието на медиите върху себе си и потапя народа в кръв. Всички тези свързани с сатанизма, тайнствени убийства и самоубийства, придавани в жертва на дявола хора, провеждани в името на дявола кървави церемонии, случаи на изнасилвания, убийства на животни чрез изтезания, които са сграбчили днешните младежи, представляват сериозен проблем, който разбуди медиите и обществото. Цел запознаване на хората с това извратено движение, започнало да обсебва младежите, медиите започнаха да излъчват многократно изследователски доклади и да отпечатват книги. Първоначално полицията и семействата гледат на тези събития като на лични проблеми на младежите и не се отнасят сериозно към въпроса. Посредством новините и всички канали са изпълнени с ужасяващи факти. Обвиняемите вярват, че света на живите и мъртвите единствената сила е в ръцете на дявола. Колкото повече злини извършат, толкова по-близо ще бъдат до дявола и няма да бъдат наказани. Те вярват още, че тъй като ще служат на дявола, то лесно ще изпратят душите си в ада. Изискванията на сатанистката философия и често се събират, че ако имат семейни проблеми и се срещат с хора като тях, които също са в депресия, ги убеждават да извършват масови самоубийства.
всичко слято да стават роби на дявола. Как става така, че една група от хора приемат така своята философия да бъдат зли, да причиняват болка на хората или животните, да живеят в един тъмен и страховит свят? И най-важното, кой е дяволът, който влиза в сърцата на младежите, обърква ги и ги отклонява от правия път? Сатаната е ваш враг, затова го приемете като враг. Той призовава своите последователи само за да станат обитатели на пламъците. В Корана дявола се използва като общо название за създания, които денонощно, без никаква почивка, полагат усилия да отклоняват хората от Божия път, да ги подмамват празни обещания и по този начин да осигурят да прекарат вечния си живот в Адам, като тези техни усилия ще продължат чак до денят на Възкресението. Предшественика на всички дяволи е най-големия от тях.
Thank you.
за смяна. Турски султан, булка достава, на турски султан, ты чиня, гаражда.